Купуваш си BMW E90 320D и се питаш колко реално струва поддръжката. Масло и филтри. Най-добре да се използва 5W3 или 5W40. Събира е 5 литра и половина с филтъра. Препоръчвам да сменяш маслото на всеки 8 до 10 000 км, така турбото и двигателят ще изкарат много повече. Смяна на масло и всички филтри между 115 и 185 евро. Не подценявай спирачките. Когато дойде моментът, сменяй дискове, накладки и спирачната течност. Цената е между 350 и 560 евро, като варира според използваните части и сервиза. Гумите са важни за сигурността. Комплект с монтаж струва между 300 и 500 евро според класа. Ако колата е автоматик, пълното обслужване на кутията струва около 400 евро. Ако е ръчка, смяната на съединител и двумасов маховик излиза от 700 до 1000 евро. Смяната на ангренажната верига на двигателя струва между 400 и 500 евро с части и труд. Бъдете подготвени. За нов акумулатор, смяна на подгревни свещи, пълнене на климатик, нова гражданска и автокаско и плащане на данъкът. Няма нужда да губите време. Ние поемаме избора на кола, регистрацията, продажбата на старата и застраховката. Суперхелп.